Не мога само безплатни, но да и другото. Не знам кое е друго, трябва да ни покажеш. Там, сега те знам, ти нали си доцент. Много здравей! Готово е! Сега по от Киро. Брат, ще обича много. Много го знаеш. Тя съм... Много здраве имаш отвори. Те пътите ми кажа. Едно тук бети и пусти на това кой е. Ona tuka pri mene. Чало бе, амо мамо. Много